Готово. Дамян Палиски. Снимаме квалификация за Варна. 24-та година. Втора тренировка АБ, категория Мастер плюс 45. Няма повече. Точно така. Няма повече. Иди да измерим бутилата само. Готов ли? Тук по-светло. Готово. Ето това само да се видим. Перфектно. Няма да се Нали си зад чертата? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! Едно, 2, 3, 4, 5, дишай, 6, 7, 8, 9, супер вървиш. 10, 40 секунди си от тук. Служи магнезий малко. Не. Слагай. 50 секунди. Минах. Едно, 11, 12, 13, 14, 15, минута и 20 от тук. Айде, това е една хубава петичка и ще почиваш преди лост. Айде. 16, 17, 18, 19, айде още едно. 20, служи ги долу. Така. Плана, ако трябва, не го свали, нали? После правиш пак. Добре. Да. Хубаво. Служи, ако искаш... Грипове трябва да ти? Добре. Първи ги хубави. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Дай ги по 5, ако можеш. 6, 7, 8, 9, 10. Супер, бе! 10. Още толкова имаш за една серия. 11, 12, 13, 14, 15. Половината мина. 16, 17, 18, 19. Дай да приедна да затворим 20, бе. 20. Така, не дай да висиш. Дай ги по единички, бе. 21, 22, 23, 24. 25, 26. Дай по единички. 27, 28, 29, 30. Оп, чакайте да се мират. 3,45 до тука. Сложи магнезия, ако трябва и почва и...
Остават ти още 2 минути. 1. Дай за 10. 2. 3. 4. Айде, Нямчо, не остана. Служи малко магнезия, ако искаш да не ти се плъзгат. Фащаш на ключ, дишаш хубаво. 5. Да, 5. 6. 7. 8. Минута и 10 ти остават. Айде, даваш не. 1 минута ти остава. 9. 9. 10. 11. 45 секунди ти остават. Дай ги направим 15 секунди. Дай само 30 секунди. Дай, да. 12. 13. 14. 30 секунди. Айде, 15. Сега ще ти кажа какво да фащаш. Айде, хващай 15 секунди имаш. 16, не? 17. Давай. 18. Давай веднага. Можеш още да направиш. Чай, че... Но... Там ни е лоста. Снимай ме да не излизам. Отивай да почиваш там. Чакай така. Вика, снимай да не излизам. Отвори холодовете, сме горе. Сега си на 7 минути вече. Не те чух, извиняй. Разбрахте. Остава ти още една минута. Така леко движи, не да стоиш на място. Така. Ще му помогнеш ли да дискувате? Добре. Сега като... и щипките. Я служете щипките. За 50 кала само. Сега... изрично ни е казан. Да, виждам. Дамяне, 20 секунди ти остават. 50 кг на лоста. Опит за олимпийски рекорд. Да. Айде, 5 секунди ти остават. 4, 3, 2... Оп, браво. Да. Петичките, да. От тук си 8:25. Вече 8:30. Хубаво с краката натискаш. Браво. 70, сега за 70 поеми малко повече въздух, за да можеш да върнеш пулса, че още крътеш.
А? Да, браво, че го видяхме колко направи. 9 минути от тук и 5 секунди са минали. Кар, че мога право с нарка да ги свърли. Хубаво натискаш и стегаш хубаво. Добре. Девет и 25 до тука. Дай 6 бе, а? Или ти после, да, 4, да. Точно така. 4. Дай тия, да, беличките. Ще пита, Дамяне. Ти не си сложил. Сега ще кажа, станаха точно 10 минути без 2 секунди. Вече си на 10 минути, още 2 минути остават. По същия начин изтегляш, трапеца също да работи. Близо до тялото. Супер, бе! Фърли, фърли! 6, 8... Айде. Ще имаш време и за още един след това и така. Дай, как бе? Десет и 50. Добре. Значи мога да почнеш после 51 да свърнеш. 11. 11 и 5. Хвърли. Слагай 8 и... Ми да. Само гледай да... така, щипни хубаво. ...33. Дамяне, като сложиш щипката, се ориентирай. 20 секунди ти остават. Имаш време, спокойно, не бързи. Поеми въздух, аз ще кажа, без 15 секунди остават, като станат 10 ще ти кажа. 2, 1, хващай. Хубаво. Ей! Айде, чакай сега, от твоята страна да снимем първо. Така. Дай ги тук, към мен не ги слагай, не съм. Тия не играят, дено, че ти не ги свърли. Да, сега ще го видим лоста. Супер си вижда лоста. Зеленото го махаме. Щипка, зелено неуспешно. Сметка, това е жълто успешно едно. Второ жълто успешно. 15, вижда се, чай да видим къде са героите.